Колко гадно е като не спим, нали така? Какво правим? Какво правим? Какво се случва всъщност с нас като, като не спим? Аз се разходих малко, ама дай да говорим малко Какво и за друга. Той зацаква е съня, а, което така? дори не сме подозирали. М -м. Всъщност основните неща, които ти спомена, вероятно всеки ги е изпитвал, защото всеки на някакъв етап от живота си се е налагало поради една или друга причина. А, дали добра, дали лоша, М -м. да. Остане буден повече от необходимото. Mm. И, съответно, всички сме изпитвали тези ефекти. Но има други ефекти, които основно са свързани с хроничното лишаване от достатъчно количество сън, за които сравнително скоро се говори. и спомена, че вече в различни спортни среди започва много масово да се обръща вниманието на сънните режими и така нататък и поддържането на така наречената сънна хигиена. Но това е. По-скоро една нова, mm. да го кажем, абсолютно, абсолютно нов тренд, а, сравнително отскоро започва да се случва и съвпада до голяма степен с масовите а, изследвания и, изпит, и клинични изпитания, които показват, че наистина сънят е критично важен. А тъй като до момента се смяташе, да до момента, до преди около 10-20 години се смяташе, че за един здравословен начин на живот, за да се поддържаме във форма, най-важното по-скоро е какво се храним mm -hmm. и как тренираме. Точно. Обаче, изглежда, че и сън има много важна роля тук. Като ново изследване, което аз ще ви разходя в няколко такива, но едно от по-новите изследвания показва нещо много интересно и вероятно изненадващо, е, че по-малкото сън е свързано с натрупване на повече мъзнини, повишаване на риска от затластяване и също това влияе също така влияе и на това как губим тегло при диети. Ха! Общото на всичко. Но е много интересно. Точно факта, че когато човек се подлага на диети, той смята, че всички лишения, които му се налага да издържа по време на деня, да се лишава от определени групи храни, да не се храни в такова голямо количество и така нататък, всичките тези лишения са достатъчни, но се оказва, че не е достатъчно. Може би добрия сън е ключов елемент в добрите резултати от една диета. Например, въпросното изследване показва, че 5 часа и половина сън за всяка нощ продължение на 2 седмици, докато човек е подложен на диета, води до по-малко загуба на тегло, отколкото ако човек спи 8 часа и половина. Освен това, това е много критично. Маса се губи от нежелана част от тялото. Всъщност, вместо да губим мазнини, тези хора губят много голямо количество и мускулна маса. Уф. Което е абсолютно нежелано, очевидно. Освен това, друго пък изследване показва, че лишаването от сън само през работни дни и последствието доспиване през уикенда, много хора се разпознавате, нали? М не върши работа и не помага, а лошите ефекти от хроничната недостатъчност на сън през работната седмица продължават да дават ефекти продължително време след това. А също така се оказва, че съня влияе и на самия ни метаболизъм, както и на нашия апетит. По какъв начин влияе? Ами, оказва се, че съня, съня, контролира и двата основни хормона на апетита. Тези вещества, които се отделят в тялото ни и регулират това кога и колко сме гладни. Това са двата хормона, се наричат лептин и грелин. Грелина стимулира апетита и съответно затова е оприличаван като хормон на глада. Лептина е обратная, има обратния ефект, той понижава апетита, създава едно чувство за ситост и по този начин потиска необходимостта ни да продължаваме да се храним. Лишаването от сън това, което прави е, че повишава нивата на грелин и понижава нивата на лептин. Очевидно, какво се случва в този ефект, значи говорим за едно друго изследване, което е проведено при група от над 1000 човека, т.е. доста представителна извадка. И тя показва, че недостатъчният сън е свързан с повишени нива на грелин и понижени нива на лептин, както вече казахме, които логично водят до увеличаване на апетита и на човек а, и, и, всъщност пречи на човек, който в момента е подложен на диета, да я спазва достатъчно стриктно. Това от своя страна, а до какво води, по-гладни сме, седим на масата, има храна. И набиваме кекс през нощта. Точно така, води до преяждания, а пък преяждането, знаеш, логичният завършек на това нещо, води, разбира се, до повишаване на теглото. Освен това, недостатъчното сън влияе на начина по който Мозъка ни възприема храната и съответно влияе на, начин, на, на начина по който ние избираме с какво да се храним. Това е още по-интересно. По този начин, липсата на сън буквално може да препрограмира нашите апетити за различни храни. Какво се случва? Всъщност, в, центра, в центровете на, за възнаграждение в мозъка, когато ние хронично сме лишени от достатъчно количество сън, тези центрове стават по-активни, по-чувствителни. На активация. Mm. И когато ядем, след като не сме се наспали, в конкретният експеримент на въпросното изследване, учените са подложили хората на лишение от сън в продължение на 6 нощи, за които хората е трябвало да спят по 4 часа и са ги сравнявали с контролна група хора, които са в същия период от 6 нощи са спали по 8-9 часа. Тоест е. абсолютно достатъчно количество да. сън. Нали, по твоята реакция мога да съдя кой си позволява нали, да спи по 8-9 часа. Но, Но за ваканси... целите на изпитването хората са ги натиснали да си поспят като хората и показва, че хората, които, са, са спят недостатъчно, много по-често от хората, които спят достатъчно, избират въглехидрати и сладки храни. Имат повече голям апетит за такива пързи въглехидрати и, и, и сладки неща. И всъщност, говоряки си за тези неща, Изглежда, че има някакъв дефект в човешкия организъм, защо се случва това? Как лишаването от сън, Каква, какъв е смисъл, какъв е еволюционният смисъл на цялото това нещо? Ами всъщност, замисли се. А когато хората не спят, ако го погледнем от гледна точка на нашите предшественици, кога нашите предшественици не са спали? когато са били подложени на някакъв стрес, някакъв стресов фактор, който им пречи да спят. Отвън има мечка. Да кажем, е. отвън има мечка, има, да кажем, е ловците не са се върнали или пък поради някаква причина условията на средата навън са прекалено студени за да спиш и така нататък, и така нататък. Тоест някакви ефекти от външната среда, някакви фактори създават неприятни усещания и пречат на нормалното протичане на човешкия сън. Това вероятно, създава еволюционен сигнал, който сигнализира на организма, че най-вероятно най в момента той е подложен на доста лош етап от живота. Особено когато това се случва хронично. Това говори на организма, че том се случва в продължение на някакъв период, вероятността този период на недоимък да продължи по-дълго време. Mm -hmm. И за това най-вероятно организма ни минава в друг режим. Трупай! Режимът в който трябва да се ядей, складира каквото, колкото и когато можем да си го позволим. Mm -hmm -hmm. Тоест, ние буквално тотално се препрограмираме. Разбира се, очевидно е, че в съвременната среда този механизъм е форма на анахронизъм, който до голяма степен може би пречи, създава а, сериозни пречки и влушава здравето на милиони хора по света. Mm -hmm. Но той съществува от дълбока древност. Сега, а, Недостига на сън влияе и на метаболизма, както споменахме по-рано, по и по-конкретно на глюкозния ни метаболизъм. Когато ядем, се отделя инсулин, тъй като ние тъкмо сме се нахранили, а, глюкозата в кръвта ни се дигнала. Съответно, панкреаса ни, по-скоро бета-клетките в ангерхансовите острови на панкреаса, реагира като отделя въпросният инсулин, който стимулира освояването на глюкозата в кръвта ни, т.е. кара клетките да засмучат глюкозата отвън, тя да влезе вътре и клетките в последствие си я ползват дали за възстановяване, дали за някакви метаболитни процеси и така нататък. Но при хората с малко сън, това, което се случва, е, че тъканите и органите им развиват инсулинова нетолерантност. По-скоро инсулинова толерантност, което се нарича процесът, при който под въздействие на отделяне на много инсулин, количеството инсулинови рецептори по повърхността на клетката намалява, а тези, които остават с по-низка чувствителност. Mm -hmm. Тоест въпросните клетки реагират по-малко на инсулин. Въпреки, че инсулин в организма ни има предостатъчно, Огромно количество от клетките изобщо не възприема Това, този че е много. Сигнал. Все едно си запушваш ушите. Някой М. ти дава инструкции какво да правиш, за да го правиш правилно, ти си запушваш ушите и вече не чуваш тези инструкции. М. Това се случва и с клетките ни. И всъщност те започват да натрупват, да постигат високи концентрации на глюкоза в кръта, което има редица ужасяващи и лоши ефекти, като на първо време разбира се затластяване, а при по-продължителен период на поддържане на такъв режим води до тип 2 диабет. Уф. Сега, една нощ е достатъчна да повлияе чувствителността ни на инсулина. Една нощ лош сън или лишаване от достатъчно сън означава, че на следващата сутрин ние имаме влушен метаболитен баланс в организма си. Нещо, което ще отнеме известно време да се възстанови. Значи, показвате колко важен всъщност е съня. Сега, обаче, има нещо важно. Нещо, споменахме, че излижъка на глюкоза в кръвта е пряк резултат от недоспиването. Mm. Трупват се повече глюкоза. Тази глюкоза, обаче, не остава съвсем необработена. Някаква част от нея навлиза в любимата на всички масна тъкан или адипозна тъкан, както я наричат биолозите и анатомите. А, и се преобразува в, какво? в масни киселини, които се отлагат в въпросната масна тъка, ние, ние, по този начин трупаме по-големи масни депа. Очевидно, че съня ни води до затластяване. Но не какво да е затластяване, ами от лошото затластяване. Защото се оказва, че изследване показва, че при недоспиването хората трупат много повече мазени дълбоко в коренната кухина, в тъканите между органите, които се наричат така наречената висцерална мазнина или по-известна сред хората като шкембенце. А, тази е, натрупването Как е на... шкембенце пак? Я... Висцерални, мазнини. Висцерални мазнини. Оказва се, че натрупването на мазнини в тези части от тялото ни са свързани с по-висок риск от сърдечни и метаболитни заболявания и най-лошото е, че веднъж натрупани. Тези групи мазнини се махат много по-трудно в последствие, много по-трудно се топят, ако можем да използваме така тривиалния термин. Тоест очевидно е, че за здравословно и балансирано тяло, и, и балансирано тегло, и за да се чувстваме истински във форма, освен храната и упражненията, трябва да сложим сериозен приоритет и на добрия сън. Както количеството, така и качеството. Това е най-лесното и естествено нещо. Просто слушайте организма си и не правете ужасяващи неща. Добре, с него. Аз, съм, аз съм чувал, че един от начините, защото ако трябва да говорим за това как да си подобрим всъщност, да. съня, е, в смисъл да му се навия, се изтощаваме по малко по-различни начини да поспортуваме малко. В смысле, -фактор, ли е, фактор ли е това? Всъщност? Абсолютно. Абсолютен фактор и много важен при това. Оказва се, че един от начините, ако, особено ако имаме много стресиращо ежедневие или пък по принцип работата ни е свързана с а, а, подлагане на такова недостатъчен сън или фрагментиран сън, при който трябва да спим по няколко пъти. А, оказва се, че а, според учените имаме средство да противодействаме на тези ужасни ефекти, които говорихме до момента. И това средство е Физическата активност. Оказва се, че тя може да противодейства на ефектите от недостиг на сън, като намалява нивата на грелина, този хормон, който предизвиква повишен апетит, и повишава нивата на един друг а, една друга сигнална молекула, която се нарича. YY, което е всъщност един, отново един хормон, който се отделя в храноспилната ни система. И той води до стимулиране отново на усещането на ситус, като а, балансира отговора на инсулина и контрола на нивата на глюкоза в кръвта. Mm -hmm. а, така че, очевидно имаме реални ефекти от а, допълнителната физическа активност. Например, след тренировка а, предполагам много от хората са забелязали, че въпреки, че са гладни, не могат да изядат такова количество веднага след тренировка. Това е всъщност Фактус, ефектите да. на тренировката, че тя ни предпазва от а, нарушения в метаболизма в следствие на недоспиване. А, сега, метаанализ от 2015 година показва, че няколко тренировки на седмица, само няколко тренировки без Свръхтежък режим на натоварване водят до по-добър сън. А пък а, конкретно най-добрите резултати са натрупани за редовни аеробни тренировки, а, при които имаме силно повишение на нашия пулс, като, например, бягане, а, използване на такива тренажори, при които велоаргометри, степери и така нататък, при които имаме мощно повдигане на пулса и натоварване на, сър... на, на сърдечния мускул. Та при аеробните тренировки а, ученица показали, че те помагат за по-бързото заспиване. В същата mm -hmm. вечер. А, освен това водят до по-малко събуждания нощем. Които са един от основните фактори за качеството на съня. Ние, след като си легнем, да се събудим едва на следващата да. сутрин с будилник или без, няма значение, а не да се будим по няколко пъти и да Ни. се въртим в леглото като а, шугави. А, и, освен това, води до по-сериозно усещане за отпочиналост рано сутрин, това, че ние сме тренирали предходния ден. А, оказва се, че подобни ефекти работят за всички. Възрасти, независимо от здравословното състояние на хората, така че никога не е късно да започнете да изпитвате положителните ефекти от упражненията. Сега, редовните упражнения, освен това, водят и до облегчаване на тревожността и депресията, нещо, за което много хората или иначе използват спорта, за да може по някакъв начин да, да се дистанцират от стреса, който се е натрупал през останалата част от деня. А, освен това, той подобрява настроението критичен фактор за добро психично здраве, нещо, което се знае от отдавна. Всички тези неща подпомагат доста да. добрия сън. За да видите повече от този епизод, кликнете на видеото под мен. Ако искате да ни подкрепите, натиснете subscribe или бутона Patreon, а за да не изпускате всеки нов епизод, натиснете на камбанката. Аз бях Петко Желязов, с мен беше Никола Кереков. Благодарности на целия екип на подкаста, нашият режисьор и оператор Георги Батилов и нашият аудиоинженер Явор Пачовски. До следващия път!